Мили брати, стрима една книга в Библията от многото, не единствената, която говори в много голяма дълбочина относно покаянието. Много голяма дълбочина говори относно спасението и доверието ни в Бога. И това е книгата на пророк Юил. А, и аз а, бих искал заедно да днеска да направим първото потапяне в Божието Слово в тази книга и с негова помощ следващи няколко сряди ще го изследваме. Ще моля да се изправим прави. А, темата на проповете е, а, може да е малко интересна. Ще видите един скакалец има там. Ще разбереме защо. Темата е Събудете се, оплаквайте за срамете се, ридайте. И оговори към Божия народ. Така че към днеска това е призива, който Бог има към тебе и към мене. Нека да прочетеме текста, ще е първата цялата първа глава. Господното слово дойде към Йоил, фатуилевия син. Слушайте това, старци, и отворете ухов всички жители на земята. Става ли е такова нещо във вашите дни или в дните на бащите ви? Разкажете това на децата си, децата ви нека го разкажат на своите деца и техните деца на следващото поколение. Каквото остави гасеницата, изяде го скакалецът. И каквото остави скакалецът, изяде го червият. И каквото остави червият, изяде го бръмбарът. Изтрезнейте пияници и плачете и ридайте всички винопийци за новото вино, защото бе отнето от устата ви. Понеже на земята ми излезе народ силен и безброй, чието зъби са лъвски и който има кътни зъби като лавица. Опустоши лозата ми и сломи смокините ми, обелия съвсем я изхвърли, пръчките й се обелиха, плачи като сгодена девица, опасана с вретище за мъжа на младостта си. Хвалебният принос и възлиянието пост... престанаха в дума Господен и свещениците, служителите Господни жалеят запустя полето, жалее земята, защото се загуби житото. Изсъхна младото вино, дървеното масло е слабо. Посрамете се, земеделци, и ридайте лозари за пшеницата и за ечемика, защото жътвата на нивата се изгуби, лозата изсъхна и смокинята повехна. Нарат, палмата и ябълката, дори всичките полски дървета изсъхнаха, и радостта изчезна сред човешките синове. Опашете се с вретище и плачете, свещеници, ридайте, служители на отара, елате, нощувайте във вретище, служители на Моя Бог, защото хвалебния принос и възлиянието са прекратени в Дома на Вашия Бог. Осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете старейшените и всички жители на страната в Дома на Господа, Нашия Бог, и извикайте към Господа, жалко за онзи ден, защото денят Господен наближи и ще дойде като гибел от всесилния. От не се ли отне храната пред очите ни? Веселието е радостта от дума на нашия Бог. Семената изсъхнаха под бутците си, житниците запустяха, хранилищата се съсипаха, защото житото изсъхна. Как пъшка добитъкът! Скитат се стадата говеда, защото нямат пазбище да изгниха стадата овце. Господи, към Тебе викам, защото огънят изгори пазбищата на целината и пламъкът изгори всички полски дървета, даже и полските животни, задъхвайки се, поглеждат към Тебе, защото водните потоци пресъхнаха и огън изгори пазбищата на целината. Може следните миле братя и сестри. Да бъде наистина благословено Божието Слово и да внимаваме върху това, което, което ни се казва. Обърнахте ли внимание в текста на три места автора каза, че нещо изчезна от, от Божия храм? Кое беше то? Хвалебния принос и накрая в 16 стих той казва, радостта изчезна. Да, Бог вдъхновява пророки Уилл, да пише във време, когато е настава огромна катастрофа в Израел. Катастрофата. А, не знаем точно за коя от всичките катастрофи, които стават. Същност, за този пророк знаем само името на баща му и името на пророка. Нищо не знаем. Не знаем откъде е, на колко години е бил, как е облечен по кое време е пророкувал, по времето на кой цар е. Самите богослови дават разстояние между 200 години, в, в период от 200 години, когато е можел да, да пророкува. И въпреки това, в този така незнаен за нас човек, който Господ е вдъхновил пророк Иоил, ние намираме зададени едни от най-важните въпроси, които всеки един от нас трябва да се задава в нашия живот. В течение на текста ще обърне внимание и на тази част. Това, което научаваме от текста е, че времето е доста тежко. Не знам дали се замислихте, докато четахте, но радост няма в храма. Полето е. Всичко е унищожено, всичко е унищожено и самия начин, по който той го описва. Вижте какво казва, каквото остави гасеницата, изяре го скакалецът. Каквото остави скакалецът, изяде го червия и каквото остави червият, изяде го бръмбарът. Проблема са скакалци. И вие си спомнете една от язвите, които Бог даде на Египет, беше точно скакалци, които сринаха земеделската економика на Египет. И скакалците са често срещано явление, все още ги има. Израел ги знае. Между другото, на еврейски има девет думи различни за скакалци. Толкова са вещи в видовете скакалци, които те имат. И това е в разговорния им език, не в научната литература, която имат. Искам да ви покажа една 1915 година. Това е една маслина. Преди да дойдат скакалците, и това е същата масина, след като идват скакалците. Има много други снимки, но тази е характерна за, за Израел. Авторът на а, Юил ни казва, че има голямо бедствие. Нещо голямо става. Като скакалци идват, изяждат, опустошават абсолютно всичко и ако прочетем текста, разбираме, че всъщност става въпрос за хора. Става въпрос за някой, който отива срещу Божия народ. Вижте стих 6, какво казва? Понеже на земята ми излезе народ силен и безброй, чието зъби са лъвски и който има кътни зъби като лавица. Опустоши лозите ми, сломи смокините ми, обелия съвсем и я хвърли, пръчките и се обелиха. Когато в Стария Завет става въпрос за скакалци, винаги е безброй, безброй, безброй. Само един скакалец за няколко месеца може да снесе 8 милиона яйца. Представете ли си, когато кажем напъст, язва, за какво става въпрос? Буквално ушушкват абсолютно всичко. И, и тук той го описва по същия начин. Иоил вдъхновен от Бог казва какво прави един скакалец и след това казва, това прави той народ, който идва срещу нас, който идва срещу моят народ. Значи първото е, много са, с здрави зъби, всичко ядат. по нататъка казва, запустя полето, жалея земята, защото се загуби житото и изсъхна младото вино, дървеното масло е слабо. След това, по-нататък той описва ситуацията, така лозата изсъхна, смокината повехна нарат, палмата и ябълката, дори всички полски дървета изсъхнаха и радостта изчезна сред човешките синове. Значи той казва, не само питомното, но и дивото изсъхна. Полските, полските дървета. Това, това са дивите дървета, не, които ни си казваме. То дивото ще, оцелее. А автора казва, работа е много дебела. И казва, много зле става. И ще става, и ще става. Накрая говори за добитъкът как пъшка добитъка, скитат се стадата говеда, защото няма пазбище. Да, изгниха стадата овце. По това време Израел е бил аграрна, селско-стопанска економика. И като четеме тези неща, ние може да кажем едно, че става голяма криза, голям ужас – Голямо бедствие сред Божия народ. И Иуил е притеснен, че Божия народ няма да си вземе полука от трудностите, през които минава. Предполагам сте чували фразата, когато християнин спадне в трудност, има един въпрос, който той не трябва да задава и един въпрос, който трябва да задава когато изпадне в трудност, той не трябва да пита защо или защо на мен. Той трябва да пита, Господи, какво искаш да науча в тази ситуация? На какво искаш да ме научиш, татко? Защо? Защото нашия живот е в Божиите ръце постоянно. Нищо не става в твой и в моя живот без Божието знание. И Уил го знае това. Вдъхновен от Бог, той започва да се притеснява, че това бедствие няма да накара израелтяните да кажат на какво Господ иска да на научи, а напротив, може би ще си кажат, защо на мен, защо на мен и така може дори да, да отпаднат от вярата. Обърнете внимание как започва той в втори и трети стих. Слушайте това, старци, и отворете ухо всички жители на земята. Ставало ли е такова нещо във вашите дни или в дните на бащите ви? И стих трети им казва, Разкажете това на децата си и нека вашите деца кажат на техните деца, т.е. на внуците си и техните деца на следващото поколение. Какво, какво иска да, да им разкажа? Да им разкажат колко лоша е била нацията, която е дошла като с и изява абсолютно всичко, всяка, всяка една част или, или нещо друго. Самият текст малко ще навлезе в още по-голяма дълбочина ще видим, че Йоил не се фокусира върху армията, която идва да превзема Израел. Той се фокусира върху Бог и отговора, който Божиите хора ще имат в своя си живот. И това прави книгата много важна за тебе и за мене. Защото задава един много важен въпрос. На кой се доверяваш, когато всичко се срине? Ако се доверял на реколта и си земеделец, ние знаем в момента това е едно от най ръсковия бизнес, който човек може да развива. Една градушка идва и край. Там скакалци идват. Армия идва и завзема всичко. На какво се доверяваш? И ще кажеш, че Господ а, така е промислил по страшно уникален начин, без да ни дава много детайли относно кой е Иоил, по кое време пише, за кой цар пише, но като четеш тази книга, въпреки че е писана преди поне 2500 години, да е валидна за теб и за мен е днес. И това е една голяма благодат за, за християните, непреходността на Божието Слово. Исус е същия вчера, днеска и завинаги. Божието Слово е същото за вчера, днеска и завинаги. В дария момент ти и аз ще попаднем в голямо унищожение в живота си. Както през това, през което те минават. Ще изпаднем в огромна нужда в живота си. Ще има огромно притеснение, ще има недоумение, ще има отеснение в живота си. Богатството или това, на което сме разчитали, на силата си, на връзките си, на държавата си, на каквото и да е, ще се срине. И въпросът тогава е. Какво прави Божия човек? И в самия текст, който прочетохме, автора дава едно много, много интересно, съвсем леко набляга и във втора и трета глава усилва това нещо. Той казва, жалко за деня, защото деня Господен наближи и ще дойде като гибел от Всевишния. И Уилем им казва, ако мислите, че това е страшно, скакалците и тая армия, която идва като скакалци, има нещо много по-страшно. И това е денят Господен. И Господ допуска ви да минете през тази трудност във вашия живот, за да може поради голямата си милост отново да оправите приоритетите си. Има една такава фраза трудна любов, чува ли сте? Това е когато дете върви в грешния път и родител от любов го спира в този път, не му поддържа всички неща, които детето иска да прави, да го окоръжава върви да в този път. Родителя осъзнава, че това е неправилно и от всякъде започва да спира всички неща, за да може това дете да се спре, да се осъзнае и да промени пътя си. През това време родителят ще обикновено е най-умразният. Дори фразата в английски е мене, казва родителя, мене ме боли повече, отколкото тебе. Докато минаваш през тази ситуация, никой родител не, не иска да нарани детето си. Но някой път, поради глупостта, поради незнанието, поради емоциите, чувствата и тези работи, родителя трябва да сложи спирачка на даден начин на живот и дадени действия, които детето прави. Това, което Иоил прави е, той казва, Бог, чрез това събитие, което унищожава абсолютно нашата економика и живота ни, и радостта ни и всичко, всъщност показва милост и твърда любов за да може да ни подготви за един друг ден. Господния ден. Защото когато Господния ден дойде, няма да е съд от друг народ, от друга нация, ами ще е съд от Всевишния Бог. Ден, в който Бог ще въздаде на всеки му според делата му. Тако можем да Погледнем книгата у Иоил от тази гледна точка. И когато я четем, аз вярвам, много повече ще ни се изясни самото съдържание на това, което, което автора казва. Спомняте ли си, има един страхотен псалм, в който Давид казва: Научи ни така да броим ните си, че да придобием мъдро сърце, а знаем го супер. Спомняте ли си моменти, когато Исус получаваше, особено в притчите за небесното царство, и много често Той им казвате, разбирате ли ви какво говоря? Разбирате ли за какво ви говоря? И някой казва да, и някой казват не. Обикновено на своите ученици трябваше да им дообясни а, за какво иска да говори. Т Та днеска Юил казва, разбирате ли аз няма да ви говоря за този народ, който идва да насмачка и економически да насрине с земята и те ще са като скакалци и всичко ще издат. Аз искам да ви говоря за това, че Господ ви подготвя за нещо, което е още по-страшно. Денят, Господния ден. И ще дойде, казва, като гибел, ама от кой? Не от тая армия, които са като скакалци, като гибел от Всевишния. И въпросът, който той задава, възоснова на това, което ще прочетеме от сега е в какво е твоята надежда? На какво се надяваш в живота си? На кого или на какво? На контактите си, на начина по който изглеждаш, на на какво се надяваш в днешно време? И той тук ще обърне внимание към няколко вида хора. И ще видим колко е близко, въпреки че е толкова стара книга, ще видим колко е близко до твоето и до моето разбиране относно тази част. Кое е всемогъщото в твоя живот? Аз познавам хора, които не е всемогъщия Бог. Ванга е по-важна. И съм говорил с тях. И те нямат никакъв проблем да, да се скарат с това нещо. С мене. Относно това, че Ванга е толкова или, или врачки. Днеска пастера ми разказа една история, в която идват човек в църква, част от църквата, това става преди много години, за който да, да се молим и да бъде помазан за здраве. И, и, и казват на пастора току-що идваме от врачката сега го помажи. Разберете ли за какво объркване става въпрос? Ще видим, че хората по времето на Иоил са били объркани по същия начин и затова Господ поради голямата си милост допуска да бъдат превзети, завладяни, унищожени и сринати. Между другото, ако четем Библията, ще видим, че нито един път Израел не загубва, нито пък спечелва, защото са много силни или много слаби. Винаги е защото Господ ги предаде в ръката им или защото Господ предаде Израел в ръката на някой друг. Ние сме в Божиите ръце, най-сигурните ръце, които съществуват на този свят, мили братя и сестри. Книгата Данил започва така. Господ предаде в ръцете на Новоходоносор Израел, Ерусалим. Но това го прави с цел ние да научим няколко неща, защото явно не сме получавали другите съобщения. И това е нещо, което Бог много често го прави. ни да си построиме нашето царство от пясък, пък ние да си мислим, че то е бетон, як, хубав, здрав и си го украсяваме с плочки или такива работи. И след това Господ най-безцеремонно срива целият замък, който сме направили. За да ни покаже, че има само една канара, че има само една стойност, че има само едно нещо, за което трябва да купнем в твоя и в моя живот. Помните ли историята с блудния син? Когато блудния син каза, татко, дай ми парите и аз изчезвам. Бащата имаше пълно право да заключи вратата и да му каже, никъде няма да ходиш. За какъв съм, мислиш? Татко го пусна след това се срина детето. Но в момента на сриване, какво дойде? Дойде на себе си. И каза, бе, бе аз какво правя тук, Виждаме тази ситуация, която ще стане и с Израел. Много често ние живеем в нашия си живот. Изграждаме се, надуваме се, напудряме се с някакви неща в нашия живот, започваме да се мислим велики и Бог поради голямата си милост бута замъка, който сме направили от карти, от клечки, от каквото и да е. И всичко се срива, за да можем да разбереме, че тази загуба и това разорение, което идва в живота ни, всъщност е назначено да си оправим приоритетите в живота. Да застанем на колене, да се помолим, да се покаем. И драмите може да са различни в живота ни. Някой път може да е Чисто тинейджърска любов, която да не се случи и има драма, има наранени сърца и такива работи. Защо? Защото ти си тръгнал да изграждаш някакъв замък, който, който не е угоден на Бога. И се случват такива проблеми. Някой път е уволняване. Някой път е загуба на близък, който който много държим, но так това са неща, които ни не карат ние да, да се сриваме и да осъзнаем всъщност какъв е, какъв е смисъла. И чрез Юил и те моменти в нашия живот, нашия мил небесен Отец от вечността ни предупреждава с голямата си благост, с голямата си милост, че нищо не може да се сравни с Неговата благодат, с Неговата любов, с жертвата на Неговия син и с спасението, което Той дава. нищо. Абсолютно нищо от живота ни. Знаете ли какво правим много често? Молим се за благословения, получаваме ги, защото Бог е добър. И докато се молим, се държим здраво за Бога. В даден момент идват благословенията и се хващаме и за тях. Обаче се пускаме във връзката ни с Бога. И държим, и държим, и държим. И в дания момент Господ, поради голямата си милост, съзнава, че ни дава да осъзнаем, че всъщност без Него тези благословения са като един рунлив камък. И всъщност това, което си мислиш, че е канара, се срива в ръцете ти. А това, на което мислиш, че си стъпил като Божие благословение, без Бог, всъщност се показва, че е плаващ пясък. Нали си ги виждали тези плаващи пясъци? Гледаш го нормално, стъпваш и изведнъж, колкото повече се движиш, толкова повече започваш да потъваш. И накрая ти разбираш, поради Божията милост, че си се хванал за дарът, а не за този, който дава дарат. И разбираш, че това е проблем в живота ти. Юил, вдохновен от Бог, в момента ще навлезем в текста, прави точно това с Божия народ. Той буквално ще им каже, хора, вие вместо да търсите лицето му, вие търсите ръцете му. А трябва да търсите неговото лице. Навлизайки в текста, Отговорът, който ще даде Божието Слово тази вечер, въпросът всъщност, който ни задава Божието Слово, е на какво се доверяваш за сега и за вечността. Не може за сега да се доверяваш на едно нещо, пък за вечността на Бог. Дадах ви вече отговора, който е, нека да навлезем в текста. Първото, което казва е, слушайте. Стих 5. Първата група хора, към която той говори събудете се в някои стихове, в някои преводи, думата е отрезнете, обаче думата не е изтрезнете. Думата е събудете се. Това е пиян човек, който е заспал. И докато е заспал, много неща са случили около него. И той става и не разбира за какво става въпрос. Не става въпрос за, за такъв, който е омаян. Става въпрос за такъв, който е заспал поради омайването. Събудете се пияници и плачете и ридайте всички винопийци за новото вино, защото бе отнето от устата ви. Събудете се. Нашата църква е в период, в който се молим всеки вторник вече за съживление. Защото ние знаем историята, Господ е давал съживление, където с милиони хора са повярвали за много кратко време. Знаете ли как е било първото название на тези съживления? Хората по това време, 18-19 век, как са го наричали? Събуждане. На английски е awakening. Защото хората са заспали, задрямали са, Опили са се, заспали са и не могат да се събудят да осъзнаят в каква ситуация се намират. И много често началото на тези събуждания на тези народи става въпрос с унищожаване на алкохолизма. Много интересно. Та тук автора казва: Събудете се и говори към а, две групи хора. Едната група, нека да е, обърнем внимание, пияници, другата е винопийци. И автора прави разлика между двете. Едните са пияници. Това са хора, които са подвластни на алкохола. Алкохола диктува техния начин на, на живот. Обаче казва, че има и друга група, които също са проблемни. Това, можем ние да я кажем, са познавачите на алкохол. Това са тия, които не са пият, не са оливат, обаче, обаче намират голяма наслада в, в алкохола. Намират голяма отеха в алкохола. Няма нужда да се напиваш, няма нужда черният ти дроб да е повреден и тия работи, но това са тия хора, това са винопийците. И това е групата, към която той говори. Но аз искам да разширя малко кръгозора. Не е само за пияници и винопийци, а за всяко нещо, което контролира тебе и мене. За много от нас културата, където живеем, може да са филми, може да са сериали, може да е спорт, може да е пари, може да е власт, може да е влияние, може да е храната. Аз познавам хора, които много повече внимават какво ядат, отколкото това дали вършат грях или не. Как да разбера дали съм подвластен? Искам да ви попитам, ако утре някой дойде и ви каже, три дена няма да се молиш и три дена няма да четеш Библията. Прино вашата майка. По, по някаква причина, или някой ваш, съпруга ви, съпругата ви, някой идва и ви казва, три дена няма да се молиш и три дена няма да, да четеш Библията. Реакцията ще ви бъде ли същата, ако някой дойде и ви каже, три дена няма да спортуваш, три дена няма да гледаш сериали? Три дена няма да гледаш мачове. Три дена няма да служете там това, което е. Знаете ли, надявам се да греша, но имам чувство, че ще кипнем, ако става въпрос за филм, ако става въпрос за сериал, ако става въпрос за матч, ако става въпрос за да изляза да пия кафе с приятели и тези работи, но относно Библията и, и молитвата, да, ще не стане малко гадно, но, но няма да вдигнем този скандал, който бихме го вдигнали иначе. Дано греша, мели, брате и сестри. Автора тук казва пияници и винопийци. Спрете. Ви жадувате ново вино, обаче няма да дойде ново вино. Защо? Защото докато спите всичко всичко беше премахнато. Как да знам дали нещо ме контролира? Казахме го вече. Изследвайте се реакцията, когато някой ви каже да не го правиш за една седмица. Какво ще произведе това във вас? Помните ли младия богаташ? Учителю, Благи учителю, какво да направя, за да насъда вечен живот? Исус му казва, знаеш заповедите, прави ги. Той казва, аз съм ги изпълнил всички от малък. Един вид, знам ги десете, ама коя е единайстата? Исус му казва, дай да пробваме първата. Да не пожелаваш. И се оказва, че човека е бил абсолютно обсебен от богатството си до степен, че в момента, в който Исус му казва, раздай го, лиши се от него, той се наскърби в сърцето си и си тръгна. И разбираме всъщност какво става, че за този човек парите са били това нещо, което го е държало през цялото време. Това е така нареченото духовно приспиване. Ние се приспиваме духовно с сериали, филми, спорт, пари, власт, влияние, храна, с всички тия работи и, и не осъзнаваме до каква степен ние започваме да. да това нещо започва да ни влияе за нашето духовно израстване. То Юил казва, за да видиш кои са ти приоритетите в живота, виж кои неща ти носят най-голямо удоволствие. Знаете ли, че има хора, може би и тук да има, които когато са изнервени, не се молят? Представете ли си, има такива хора? Ми отиват и лапват нещо сладко. Няма да питам колко от вас го правят, но някой път, като си хапнеш, се успокояваш. И накрая удоволствието, къде отива в това да хапнеш, да, да пинеш в тези работи. А, и тук не искам да бъда догматичен за всяко едно нещо, да, да ходя да, да критикуваме тези работи, но разбирате ли как това нещо може да ни опие, умае духовно. И без да искаме да изпаднем в, в пристрастяване. Филм след филм, сериал след сериал, храна след храна, хапка след хапка среща се среща, кафенце след кафенце, всички тия работи, вино след вино, алкохол след алкохол, наркотик след наркотик и тия работи. И накрая всъщност се оказва, че ти си хванат в едни много яки клопки и не можеш да избягаш оттам. Къде е най-голямото ти удоволствие в живота днеска? Кое е това, което мечтаеш да направиш, след като ти свършат светските ангажименти, нека да кажем работа, или да бъдеш с детето си, или такива ради. Кое е това, което купне твоята душа, твоето сърце? Да отиде при отец? Да прочетеш от Словото? Да се окоръжиш? Или, или нещо друго? Юил казва, ти си намерил удоволствие в пиянстване, в алкохол. Ние добавяме другите работи. Но той ти каза, време е да се събудиш. Защото идва една подготовка за деня Господен. Ще дойде ужас в живота на нацията, ще дойде ужас и в твоя живот, в който Господ, поради голямата си милост, ще те изпита какви са ти приоритетите, кое е важно и кое не е важно. Словото не е на, на едно място, ни се описва какъв е купнежа на Божиите хора. Само няколко стиха ще ви зачита от Давид, какво казва? Псалом 119. В пътя на Твоите изявления се радвах толкова, колкото в цялото си богатство. Тоест, парите не ги искам, Боже. Искам Тебе. Отвори очите ми, за да гледам. Някой знае ли как продължава текста? Чудесните неща в твоя закон. Твоите думи са желателни повече от злато, повече от изобилие, чисто злато и по-сладки от мед и от капките на медена пита. Псалом 37, новия превод. Вижда радостта си в Господа и той ще изпълни желанието на сърцето ти. Мили братко и сестро, ти виждаш ли радостта си в Господа? Виждаш ли, че имаш радост в Господа? Виждаш ли, че имаш наслада в Господа? Виждаш ли, че имаш утеха в Господа? На кой разчиташ за този свят и за бъдещия? Кое е това, кое ще носи утеха? Кое е това, кое ще носи удоволствие? Кое е това, кое ще носи радост? Удоволстваш ли се в Господа? Ако не, събуди се. Думите на пророк и проповедите, които ще бъдат, нямат за цел да те смачкат. Има за цел да те събудят. Защото селваща група, към която той пише, мили братя и е много плачевна. Бърнете внимание, стих 8 какво казва? Плачете като сгодена девица, това е момиче, което е в най-голямата си радост, в най-големите си планове на живота. Тя вече си има мъж, който ще бъде нейният е съпруг, който ще бъде баща на децата, който ще се грижи за нея и къща може да й построи и да има и да са весели заедно, заедно, заедно. Обаче, обаче с годена девица как е опасана? Не е с булчанската рокля, а с вретище за мъжа на младостта си. Вретище е погребална дреха. Та Бог казва: ако, ако ти си променил твоите приоритети в живота, ако насладата отехата в живота ти, не съм аз, време е да се събудиш. Защото духовно си бил опит с други неща. И когато се събудиш, плачи като сгодена девица. Мили братя стри, докато четах този текст, осъзнаваме ли каква дълбочина има тук на мъка? Момиче, което е наредило, направило всички планове в живота си. Тя е намерила любимия си, докато смъртта ги раздели. И какво ли не е, какви ли не работи е правило изведнъж, изведнъж той го няма. Бог казва, така плачете така ридайте. Всичките ви купнежи все едно са унищожени. Защото всяка надежда нейна, за това момче е изчезнала, всяко желание за това момче е изчезнало и тя няма, няма какво друго по-човешки. Най-вероятно какво става исторически. Израел тръгва да го превземат. Обикновено от север идват враговете. Иерусалим е към южната, по-долната част. И докато превземат насякъде в Иерусалим е мир. И магазините има всичко. Войната още не е дошла. При тях и може би някои от хората са си казали О, аз имам планове. Тя, тя войната няма да дойде при нас. и стри, ние живеем в, в, в подобно време. Ние си мислим, че това, което става с християнството на Запад, няма да дойде тук, защото си казваме, ние сме източна Европа, нас нищо няма да набутне, нищо няма да насъбори. Проблема е, че нещата, с които ние съборим, не са плъти кръв. Това са духовни власти, с които борят, за които няма изток-запад, няма северюк. И, и, и ако ние тръгнем да си правим някакви планове и такива неща без Бог, и да се отешаваме и да намираме радости и отехи без Бог, Бог поради голямата си милост някой път действа доста драстично по нашите разбирания. Защото, може би, много яко сме се окупали в духовното си опияняване. Като сме намерили наслада, и надежда в неща, които не са Бог. Ю, Юил казва днеска, оплаквайте, ридайте, за да се смели Господ над вас. Ще спрем до тук, мили братици. Се стресеващия път ще продължим. Но това върху което искам да обърне внимание. Ако ти днеска осъзнаваш, че си намерил удоволствие в живота си на място, където Бог го няма. И има някакво престрастяване в живота ти, което не е Бог. И си намерил отеха в живота ти в нещо, което не е Бог. Текста днеска ти казва Събуди се, човеко. Това не е правилно. Ще дойде буря, ще измие абсолютно всичко, което си си изградил. И тая буря ще дойде от Господа. Защото те обича. Защото не иска ти да си градиш фалшиви неща. Фалшиви замъци, фалшиви удоволствия и всякакви такива неща. плачи като сгодена вдовица, опасана с вретище за мъжа на младостта си. Това, мили брати, стри е образа на покаянието. Господи, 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 аз цялото си желание бях хвърлила върху, случай използвам стиха, върху тоя мъж и деца да имаме и това, да имаме и тата, и всички тия работи, Господи, да има. Господи, Господи, изчезна. Моля ви, мили братя и сестри, ако осъзнавате, че някъде сте, сте пристрастени, духовно опиянени, събудете се. Идете на покаяние. Втора глава има то превъзходни стих, който призове Господнето име ще се избави. Това послание, дори да е тежко, както и било тежко по времето си, е пълно с надежда. Господ ти казва, има гной в твоето тяло и вместо да си изчисти, ти не хаеш за него. Приспан си духовно. Махни го. Извикай към мене. Призови ме по име плачи, редай, изповядай греха си, ела при мене. Бог благоволява да прощава. Дарът на прошка, спомняте апостол Павел в пета глава на Римляни каза, е много по-велик от наказанието. Господ с радост ще ти прости, с радост ще те възстанови, с радост ще ти върне в своя си път. Да намериш отново Той да бъде твоя мир, Той да бъде твоята надежда и Той да бъде твоята отеха.